Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Звездомир Николов пита какъв е въртящия момент във Формула 1 в момента, 2017 година. Много трудно е да се даде конкретен, точен отговор на този въпрос. Първо, заради различните задвижващи системи в автомобилите и второ, заради различните режими, при които те работят. Но най-общо казано, приблизително двигателя с вътрешно горене с около 500 Нм и към тези 500 Нм се прибавят условно още около 250 Нм от мотор-генераторната група, свързана с кинетичната енергия турбото. Така че към 750 Нм най-общо можем да кажем, че е въртящия момент. В Формула 1 в същото време, примерно в квалификационния режим, със сигурност мощността е над 1000 конски сили вече и при Ферари, и при Мерцедес, вероятно и при Рено, макар че за там няма все още сигурни потвърждения за тяхната работа. В състезателен режим пък максималната мощност е може би около 880-90 конски сили. Разликите вече съвсем не са така големи. Така че това са параметрите в момента. Благодаря за въпроса. Ще бъдем скоро отново заедно с други ваши въпроси.